Държавата е незаконна. Всички партии, съдилища и закони също са незаконни. Адвокат. Съгласно сега действащата Конституция, преходните и заключителните разпоредби, параграф 3, приложение 2, държавата ни е неконституционно съобразна. Съдебната власт е незаконна. И оттам нататък всички политически партии, които са регистрирани след сакралната дата 13 юли 1991 година, са незаконни. Защо е така? Защо е незаконна тази държава? Защото според Конституцията преходните и заключителните разпоредби, а те са известни от брой 56 на Държавен вестник от 13 юли 1991 година, и в тази Конституция е казано: устройствените закони трябва да бъдат приети в едногодишен срок от влизането на тази Конституция, а те въобще не са били приети.